Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите на нашата електронна поща. Лъчезар Николов изпраща два въпроса, свързани с екипа на Макларен, като първият от тях е свързан с причините. Какви бяха причините за това Серхио Перес и Кевин Магнусен да не задържат позициите си в Макларен? И втори въпрос е, искаше ли Рон Денис наистина за връщането на Фернандо Алонсо или това му беше наложено от Хонда? Значи, по първия въпрос мога да ви отговоря следното. Аз лично съм говорил с Перес, който ми е разказвал, че годината в Макларен е била изключително тежка, че към него изискванията са били много по-големи от реалните възможности, които той има в конкретния момент и които колата има в конкретния момент. При Магнусен приблизително причините за неговата бърза раздяла с Макларен са същите, но не съвсем, защото в крайна сметка Магнусен действително остана без кокпит, защото отбора предпочете други пилоти вместо него. И това, което знам пък от друга страна от самия отбор, специално при освобождаването на Перес, е било непостоянното му представяне. Дори има едно последно състезание в Абу Даби, в което той кара за екипа, където разликата в обиколките му е изключително голямо. Има една серия от обиколки, в която те го смятат за абсолютно загубен. И казват, пилот, който има такъв спад в представянето си, да, може да е много бърз в определени моменти, но пилот, който има такъв спад, който не взима 100% във всеки един от туровете, не е пилота на Макларен. Така че Перес поради тази причина е освободен. Може би поради тази причина тогава, когато във Ферари също така може би разглеждаха някакви опции за заместник на Кими Райконен, Перес не попадна веднага в този тесен кръг на пилоти, които бяха анализирани като представяне. Така че там има съмнения в неговия талант. И особено сега миналата година с представянето на Окон, мисля, че за Перес не се случиха така най-добрите събития. При Магнусен, може би, още не всичко е напълно ясно като възможност и като потенциал, макар че и той с отиването си в Хаас и особено с поведението си пък не си направи особено добра реклама в бъдеще. Що се отнася до Рон Денис и Алонсо? Не е точно този, който покани Фернандо Алонсо отново в Макларен, Рон Денис. Двамата имаха доста дълги разговори, казаха си много неща за 2007 година. Знаете, че в крайна сметка Алонсо не веднъж повтори и след оттеглянето на Рон Денис, че проблема не е бил между него и Хамилтън, че той към самия пилот Льюис няма съвършено никога не е имал никакви претенции, но това, което го е притеснявало при първото му участие в Макларен, е управлението на отбора и той имаше всъщност забележки. Аз съм много любопитен какво ще напише Алонсо, между другото, в книгата си, макар че предвид тесните връзки, които вече той има с Зак Браун и с Макларен, едва ли ще бъде разкрита цялата истина, но все пак Алонсо по-скоро винаги е смятал, че Хамилтън е получил по-голяма подкрепа от него самия в 2007 година, независимо от твърдението на цялата британска преса, че всъщност Алонсо искал приоритет. Всъщност, според Алонсо, той по-скоро е бил пренебрегван в работата си спрямо Льюиса. Не са имали онзи паритет, за който говореше Рон Денис. В крайна сметка двамата се разбраха, двамата имаха обща цел. Двамата искаха заедно да преодолеят дори онази криза от 2007 година, след която мисля, че Макларен до ден днешен има проблеми, независимо от това, че спечели през 2008 година. Всъщност от тогава започна един много особен период в историята на екипа. Така или иначе, двамата заедно смятаха, че с Хонда в случая с ангажирането на Алонсо нямаха толкова пряко участие. Да, те бяха безкрайно щастливи, дадоха своята финансова подкрепа за това той да бъде ангажиран като пилот, защото искаха именно него в отбора, но решението да се ангажира Алонсо
беше на Рон Денис и двамата заедно, заедно и с Хонда, искаха да постигнат големия резултат, до който така или иначе не стигнаха. И особено в случая с Рон Денис, всъщност това беше един доста тъжен край на неговата изключителна кариера в Формула 1. Аз си мисля, че в голяма степен това се отнася и за Алонсо. Разбира се, нека да видим какво ще стане тази година, евентуално следващата, но тъй или иначе не се случиха нещата по начина, по който те си ги представяха и по който желаяха това да стане във Формула 1, да се възобнови една легендарна комбинация. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.